В красивата савана на мистичната земя България живееше семейство лъвове с славни български имена. Най-малкият беше лъвчето Валко, на 5 месеца, изключително любопитен и винаги готов за приключения. Майка му, благородната лъвица Петя, пазеше семейството със спокойна и топла увереност. Бащата, могъщият и мъдър лъв Валентин, гордо следеше за реда в техния дом. Валко имаше и по-голяма сестра, 2-годишната храбра Лидия, която винаги го предпазваше от беди. Един ден Валко забеляза странно блестящо дърво в далечината. С любопитство поведе Лидия към него. Когато стигнаха до дървото, видяха древни символи, издълбани в кората му. Валко докосна кората и изведнъж дървото оживя. Разкри им се таен вход към древна пещера, пълна с загадки. Докато любопитният Валко тичаше напред, Лидия внимателно разглеждаше надписите, предупреждаващи за опасности. Внезапно подът под краката на Валко изчезна и той падна в капан. Лидия храбро го спаси, като с умен ход преодоля препятствието. Така научиха ценен урок за важността на предпазливостта и отборната работа. Следващата сутрин Валко чу приказка от птица за изгубената река, чието води дарявали мъдрост. Без да се замисля, малкото лъвче тръгна да я търси. Лидия, разбира се, тръгна след него. По пътя срещнаха говореща костенурка на име дядо Добри, която им зададе 3 въпроса за живота. Валко с нетърпение отговаряше първи, но сгреши. Лидия обаче беше търпелива, размишляваше и даде верни отговори. Накрая, благодарение на мъдростта на Лидия и чистото сърце на Валко, реката им се разкри и дари и двамата с незабравимо знание. Една ясна нощ Валко се загледа в необичайните фигури, които звездите образуваха. Въображението му се разпали и той предложи на Лидия да потърсят отговора за тези мистични знаци. По пътя им попаднаха на древен орел, наречен Сава, който им разказа легенда за Звездния мост. Двамата тръгнаха по указанията му и откриха вълшебна скала, която ги отведе високо над земята, близо до звездите. Там разбраха, че звездите пазят историята на техните предци и винаги ще ги насочват към правилния път. Един следобед Валко откри поляна, покрита с блестящи вълшебни цветя. Всяко цвете имаше способността да изпълнява по едно желание. Без да мисли, Валко пожела неограничени приключения. В този момент цветята започнаха да порастват и почти го затрупаха. Лидия, използвайки съобразителност и смелост, бързо пожела цветята да върнат нормалния си размер. Отново разбраха, че необмислените желания имат неочаквани последици. Семейството чу, че в близката планина живее стар мъдрец – леопардът Боян. Валко и Лидия решиха да го намерят, за да чуят неговите истории и мъдрост. Пътят беше труден и изпълнен с препятствия, но двамата се справиха заедно. Когато най-сетне срещнаха Боян, той ги научи, че най-ценните съкровища не са злато или магия, а любовта и единството в семейството. С този безценен урок в сърцата си, Валко и Лидия се завърнаха при Петя и Валентин, по-мъдри и сплотени от всякога. С всяко следващо приключение Валко и Лидия ставаха все по-близки, разкривайки тайните на тяхната магична земя и учейки се един от друг.